Добър ден! Започват новините на Евронюс България в 17 часа. Ето и акцентите от деня. Споровете около ротацията не спират. ГЕРБ са готови да предложат друг кандидат за външен министър. Бял дим над столичния общински съвет. Избраха Цветомир Петров от Продължаваме промяната Демократична България спаси София за временен председател. Трети ден блокади по пътищата. Протестите на земеделците не спират. Европейският съюз обеща на Украйна доставка на над 1 милион артилерийски снаряда до края на годината. ГЕРБ ще предложи друг кандидат за външен министър вместо Мария Габриел при ротацията. Това обяви лидерът на партията Бойко Борисов във втория ден на спорове между партньорите по въпроса. А според Делян Пеевски Продължаваме промяната Демократична България трябва да преживеят външното министерство. Втори ден продължава напрежението в кулоарите на парламента заради предстоящата ротация. От ГЕРБ СДС твърдо стоят зад позицията си, че трябва да запазят външно министерство и напомнят, че това е договорено с политическите им партньори още преди 9 месеца. Това, което се разбрахме преди 9 месеца на ротацията, да се разменят Мария, да стане премиер Габриел, а Денков министър на образованието. Ние в този кабинет имаме само едно министерство. И то е на външните работи. Ако не искат Мария Габриел да остане премиер и външен министър, ние ще излъчим друг външен министър в министерството, в което ние сме се разбрали с тях. От ДПС подкрепиха позицията на ГЕРБ. Просто ПП трябва да го преживеят, че са го записали, че няма да получат този министър, защото не им се полага, защото ГЕРБ има само едно министерство и това е Министерство на външните работи. Борисов припомни, че ГЕРБ са първа политическа сила и са направили голям компромис със състава на правителството. Те имат цялата власт. Цялата власт с 30 депутата. С 30 депутата. Дайте малко да се успокоят всички. Най-лесно отиваме на избори. И сме готови. Но не е правилно. Пеевски повтори позицията на партията, че няма да участва със свои министри в кабинета. ДПС е част от това парламентарно мнозинство. Стига толкова. Значи в кой кабинет се виждаме? Виждаме се в моя кабинет. Кирил Петков идва, аз хода в неговия. Ходим при Борисов, но ние по цял ден сме заедно и вие го виждате. Стига вече, кой ми спасява тук нещата винаги, като има проблеми с другите партии, аз им ги спасявам. Стига толкова, ние работиме заедно. От Продължаваме промяната Демократична България запазиха мълчание. А столичният общински съвет намери решение за дългата си блокада. Всички политически сили, с изключение на Има такъв народ, подкрепиха кандидатурата на Продължаваме промяната Демократична България и Спаси София Цветомир Петров. За него гласуваха 47 общински съветници и така той поема поста на временен председател на местния парламент. На 8 февруари, след 8 поредни опита, Столичния общински съвет вече има председател. С 47 гласа за, Цветомир Петров от Продължаваме промяната Демократична България Спаси София застава начело на местния парламент. Избира Цветомир Петров за председател на Столичния общински съвет. Но само за 6 месеца. Единствено около варианта за ротационно председателство общинските съветници успяха да постигнат консенсус. Но с цената на компромиси. Кандидатурата на колегата Петров, която беше издигната преди около 2 седмици, която е някакъв тип компромисна кандидатура от гледна точка на това, че не антагонизира политически. Бихме искали да благодарим за това, че беше направена от всеки крачка в страни, така че да може да започне работата на Общинския съвет. Да, със сигурност, те първа предстоят много политически сблъсъци, но поне те ще бъдат по теми, свързани с проблемите и решенията за София, а не просто да блокираме започването на работата на тази толкова важна институция. Самият Петров също благодари за отредения му пост и с категоричност заяви, че единственият компромис, който не бива да се прави, е с града. Осъзнавам отговорността, която се стоварва на раменете ми в този фрагментиран общински съвет. Ще бъде трудно, но за това понякога трудните решения трябва да се взимат и да се опитаме
от тук нататък да извадим каквото можем най-добро от общинските за следващите 6 месеца, пък след това ще видим. С задоволство посрещна от блокирането на работата на местния парламент и кметът на София Васил Терзиев. Има много неща, които изискват този орган да бъде конституиран и да започне работа. Така че от тази гледна точка аз съм щастлив и съм щастлив, че за първи път успяхме да сложим поне в този състав интересите на София. Изборът на Петров обаче се оказа повод за разцепление в групата на Възраждане. Лидерът Деян Николов обяви, че от днес редиците на групата намаляват. В последните 3 месеца вървеше активна кампания по пазаруване на общински съветници от всички групи. Имаме 4 човека, които са предатели и са купени, и те повече няма да бъдат в групата на Възраждане. Това са Венци Стойчев, Васил Драганов, Красимир Гълъбов и Севделина Петрова. Новият председател на Столичният общински съвет Светомир Петров е роден на 5 юни 1990 година в град София. Без предишен опит в Общинския съвет, а преди да стане част от Продължаваме промяната, е бил кандидат на ВМРО за евродепутат. По образование е магистър по управление и администрация от Университета за национално и световно стопанство. Има над 7 години опит в публичния сектор в областта на административното обслужване, управление на собствеността и обществените поръчки. Протестът на земеделци и животновъди продължава и днес те блокираха основни пътища в страната. Исканията им остават същите – преразглеждане на предложението за разпределение на бюджета и законодателни промени, които да гарантират устойчивост на сектора. Днес сутринта земеделците затвориха за кратко движението по главен път Е-79. Дунав мост също беше блокиран, като там фермерите запалиха 2 бали със слама. Невъзможно беше движението на 2 места и по пътя Русе-Бяла. Земеделците затвориха и магистрала Тракия. По-рано те преградиха с тежка техника главния път Стара Загора Димитровград. В ранния следобед 3 места на територията на България бяха блокирани. Пътят Кюстендил-Дупница на разклона за село Слукощица, изходът на Дупница за София, кръстовището при сел Пиперево и изходът на Сепарева баня в посока Самоков. Движението беше спряно и в двете посоки. Утре предстои нова среща на фермерите с министъра на земеделието и храните Кирил Вътев. Никой не наотразява. Преговорите видях, че снощи се провалиха, имаше и там напрежение с организации, които изобщо не са част от нашия протест. Да нямаме политически искания. Ние просто гледаме как да спасим сектора. Сектора от година на година затъва. Земеделците обявиха, че времето на протестни действия ще се увеличава с всеки изминал ден, докато не бъдат приети исканията им. Събота и неделя фермерите няма да блокират пътищата в интерес на гражданите. Конституционният съд отхвърли искането на депутатите от Възраждане и Има такъв народ за провеждането на референдум за запазване на българския лев. Миналия април от двете формации заявиха, че са събрали близо 600 000 гласа в подкрепа на такова национално допитване с въпрос: съгласни ли сте българският лев да бъде единствената официална валута в България до 2043 година. 49-то народно събрание отхвърли предложението. Депутатите атакуваха решението в съда, който днес е бил в пълен състав от 12 съдии. За са били 11, а с особено мнение Янаки Стоилов. Съдия Атанас Семов също е подкрепил мнозинството, но със специално становище. Стоилов и Семов са от квотата на президента Румен Радев. А по-рано днес партия Възраждане запали кола между сградите на Министерския съвет, Народното събрание и президентството. От партията протестираха пред Конституционния съд по повод референдума за запазване на българския лев. Демонстрантите запалиха димки и сипаха бали с едно животинска тор пред сградата на Министерския съвет, където се помещава и съдът. Две оранжери с канабис в Слънчев бряг заловиха бургаските криминалисти. Наркотикът е бил отглеждан и подготвен за вътрешния пазар, както и за износ към Турция. Този хотел в най-големият ни летен курорт Слънчев бряг е нает от 2 години от юридическо лице. Лятото е пълен с туристи. През зимните месеци се превръща в професионална оранжерия за растения канабис. Акцията се разиграва пред очите на местните жители. И свалиха около 40-50 сакси. Млади хора, сега ще лежат сигурно в затвора. Беше цялата община, беше дигната. Много, много коли, 7-8 коли, като почнаха да свалят фотели, столове,
отгоре от последния етаж. Нещо страшно беше. На втори и трети етаж цялото оборудване от стаите е било изнесено и вътре е изградено, както казах, изключително модерна оранжерия за отглеждане и за интензивно отглеждане на марихуана на закрито. Сумата, която са вложили, е над 60 000 лева. Във въпросния хотел са установени 252 растения марихуана, като на място е задържан мъж на 41 години, който не е криминално проявен, от град Несебър. Малко по-рано е разбита и друга оранжерия с марихуана в складова база. Задържани са двама мъже, трети се издирва, за който от полицията съобщават, че вече е обявен за издирване и в чужбина. Според криминалистите обаче, двете оранжерии не са свързани помежду си. Едната е зареждала вътрешния пазар и курорта, а другата е подготвила канабис и за износ в Турция. Задържане с цел разпространение на високорискови наркотични вещества от 1 до 6 години лишаване от свобода, както и кумулативно, т.е. заедно с това, глоба в размер от 2000 до 10 000 лева, а по отношение на засяването и отглеждането на високорискови наркотични вещества, законодателят е предвидил санкция, а именно лишаване от свобода за срок от 2 до 5 години, както и глоба от 5 до 10 000 лева. За Евронюс България, Елена Танева. Към новините от света. Русия е атакувала с дронове 4 области в Украина. В Одеса и Миколаев са нанесени щети на гражданската инфраструктура. А Европейският съюз обещава на Киев значително количество артилерийски боеприпаси до края на тази година. На срещи с президента Володимир Зеленски и неговото правителство, първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел обеща блокът да предостави на Украина над 1 милион артилерийски снаряда до края на годината. Финансовата и военната помощ са от жизнено важно значение за Киев, който устоява насилен руски натиск на фронтовата линия. Генералният секретар на НАТО заяви, че подкрепата за Украина е от решаващо значение. Съюзниците потвърдиха подкрепата си за Украина. Това не е благотворителност, а в интерес на нашата сигурност. Една руска победа би ни отслабила и би насърчила не само Москва, но и Китай, Иран и Северна Корея. Това е от значение за сигурността на Европа и на Америка. Междувременно в Съединените щати нарастват опасенията за отслабване на подкрепата за Украина. Републиканските сенатори под натиска на Доналд Тръмп блокираха широко обхватен законопроект, който налага ограничаване на финансирането за сигурността по границата и отделя само помощта за Украина и Израел. Сега сенаторите се опитват да изработят нова версия на законопроекта, която да бъде приета. Тя би премахнала всички мерки за сигурност по границите, но оставя частта за военната помощ. В четвъртък Украина е свалила 11 от 17 изстреляни към нейни територии руски дронове. Ирански безпилотни апарати Шахет са прехванати на Одеска, Николаевска, Днепропетровска и Винницка област. Съобщава се за щети по гражданската инфраструктура в Одеса и Николаев. Отхвърлиха кандидатурата на опозиционния политик Борис Надеждин за президентските избори в Русия. Мотивът на Централната избирателна комисия е, че не е събрал 100 000 валидни подписа. Надеждин, който е противник на войната в Украина, ще обжалва решението. Руският опозиционен политик Борис Надеждин обяви, че ще обжалва решението на Централната избирателна комисия да му забрани участие в предстоящите президентски избори в Руската федерация. Ветеранът твърди, че е подал много повече от 100 000 подписа, изисквани по закон, за да може да бъде регистриран. Но според изборният орган, малко над 95 000 са валидни. Мы собрали намного больше подписи, чем принесли сюда. Събрахме много повече подписи, отколкото донесохме тук. Подкрепят ме 45 200 души, които дариха средства в моята сметка, която искат да закрия. 45 200 души дариха 102 милиона рубли. Това не се е случвало никога в историята на руските избори. Много хора се редиха на опашка, за да се подпишат под кандидатурата на Надеждин, който води кампания срещу войната в Украина. Друг антивоенен кандидат Екатерина Дунцова също беше отхвърлена поради неизрядна документация. Нейната жалба беше отхвърлена от Върховния съд. Анализаторите очакват подобна съдба да сполети и тази на Надеждин. Ако това стане, президентът Владимир Путин няма да срещне никакви сериозни затруднения в опита си да спечели нов 7-годишен мандат.
Ден след два бомбени атентата, причинили смъртта на над 20 души в Пакистан, се провеждат парламентарни избори. Страната се намира в дълбока икономическа криза, допълнително разделение внасят присъдите срещу бившия премиер Имран Хан, който беше заявил готовност да се върне на власт. Въпреки последната вълна от насилие, гражданите на Пакистан избират нов парламент. Два бомбени атентата в изборни бюра в размирната югозападна провинция Белуджистан хвърлиха сянка върху вота. При тях загинаха над 20 души. Дойдохме тук, за да гласуваме с надеждата, че Бог ще ни даде добър лидер, който ще работи за подобряването на икономиката, за да можем да се развиваме и да бъдем успешни. От 240 милионната страна се извършва смяна на гражданската власт едва за трети път от няколко десетилетия, като три са основните политически сили. Във вота не участва бившият министър-председател Имран Хан. Той е в затвора с 4 присъди, три от които бяха произнесени миналата седмица. Хан няма право да участва в избори или да заема публична длъжност. Срещу него има и над 150 висящи дела. Днес е денят, в който трябва да излезете от домовете си и да гласувате, тъй като от това зависи демокрацията, бъдещето и благоденствието на страната. Правозащитни организации твърдят, че изборите няма да бъдат свободни и честни. Това подхранва апатията сред избирателите. Така допълнително ще се подкопае доверието в изборния процес и ще направи трудно формирането на солидна коалиция. Вулкан в югозападната част на Исландия изригна за втори път тази година. Предишното изригване наложи евакуацията на крайбрежния град Гриндавик. Кратерът се отворил около 6 часа сутринта местно време, изпращайки лава във въздуха. Метеорологичната служба на Исландия съобщи, че ярко-оранжевият поток тече в западна посока и няма непосредствена заплаха за Гриндавик и жителите, както и за намиращата се наблизо електроцентрала. Това е шестото изригване на полуостров Рейкянес от 2021 година насам и третото от миналия декември. При последната активност лавата стигна до покрайнините на селището и подпали няколко къщи. А изминалата година е била най-топлата в историята, сочат данните на Европейската климатична служба Коперник. Стойностите от февруари миналата до януари тази година са с 1,52 градуса по Целзий над средната стойност в сравнение с доиндустриалната епоха. За пръв път глобалната температура надхвърли международно договорения праг на затопляне от градус и половина по Целзий за цяла година. Нов доклад за изменението на климата на Европейската служба за климата Коперник сочи, че първия месец от 2024 е бил най-горещият януари, регистриран в историята. Констатациите се основават на данни за климатичните променливи в атмосферата, сушата и океана. Докладът е установил средна температура на въздуха от 13,14 градуса през януари 2024, което е над средната стойност за този месец от 1991 до 2020 година и 0,12 градуса по Целзий над температурата от предишния най-топъл януари през 2020. Земята подобрява рекорди за топлина всеки месец от юни 2023. Експертите по климата смятат, че причина за това е комбинацията от човешкия фактор, изгарянето на изкопаеми горива и климатичният модел Ел Ниньо. Така се разделяме, но само за малко, защото прайм тайм започва точно в 18 часа. Гледайте ни!